Днес ще ви покажа как до голяма степен може да намалите риска от спукване на гума на вашия велосипед. Вижте. Това е специална лента, която се поставя между вътрешната и външна гума на вашия велосипед. По този начин предпазвате вътрешната гума от проникването на остри предмети в нея. На практика това е щит срещу пробиви от тръни, стъкло и отломки от пътя, враговете на всеки велосипедист. Лесен и практичен за използване, с високо качество и трайни резултати. Дебелината на тази лента е 0,5 мм. Както виждате от написаното, дължината е за 29 цолови гуми. Сега ще я монтирам на 26 цол велосипед, затова ще трябва да я отрежа и скъся леко. Можете да я срещнете още под наименованията протектор, щит или броня за гуми на велосипед. Цената, на която се здобих с тази защитна лента, е 30 лева с доставката. Ще се опитам да улесня монтажа на лентата максимално. За целта няма да сваляме каплите от самия велосипед. Ето го и обекта, на който ще подобрим гумите днес. Слагаме начало с изпускането на въздуха от самите гуми. Сега просто изваждам вътрешната гума, за да улесня поставянето на защитната лента. При монтажа на лентата трябва да внимавате да не я усучите и да я поставите централно. Ако ви е по-удобно, може да сложите велосипеда в легнало положение. Или, разбира се, най-добрият вариант е да свалите каплата. Тогава ще ви е най-удобно. В моя случай предната капла е с проходна ос и демонтажът е доста труден. А пък задната капла е с електрически хъб мотор. За да я демонтирам, това ще ми отнеме много време, защото трябва да разкача скобата за спъване на хъб мотор, както и всички свински опашки и кабели, които съм прекарал от самия електрически хъб мотор към контролера. Поради тези съображения ще го направя по този начин. Сега вкарваме ръба на външната гума в каплата и помпаме. Отново ви напомням, внимавайте защитната лента да не е усукана и да е поставена централно. Иначе просто няма да ви върши работа. Поне според мен не е никак сложен и труден монтажа и си заслужава да имате една допълнителна защита. Сега, скъпи приятели, трябва да повторим същото упражнение и с задната гума. Ето тук може да видите самозалепващите лепенки, които поставих на моята задна гума преди време. Спуках я на две места. Погледнете. Можете да видите видео в канала ми на тези самозалепващи лепенки. Сега монтираме внимателно лентата и сме готови да напомпаме гумата. Съществува и гел за защита от спукване на гума. Съответно има два варианта. За вътрешни гуми и за безкамерни гуми. Гела се поставя като се маха игличката на вентила и гелообразната течност се вкарва през него. Този метод е ефикасен около година. След това гела просто се прецаква и не действа. Също така има и външни гуми с вградена в тях защитна лента или гел. Те също са доста ефикасни. Ако карате много в гората и сте маняци, можете да направите и тройна защита, като сложите такава защитна външна гума, под нея монтирате защитна лента, която снимаме сега, и във вътрешната гума изсипвате гела против спукване на гуми. Тогава определено ще сведете до абсолютния минимум спукването на вашата гума. И така, скъпи приятели, надявам се, че видеото ви е било полезно и ви е допаднало. Ако е така, дайте лайкче и се абонирайте за канала ми, където може да видите още много, много клипове. Бъдете здрави!